Здравейте, бибоксери, аз съм CreeperBG и в този епизод ще ви покажа стартовите пакети в MCraftBG. Те се закупуват с крафтъри. Стартовите пакети ще ви подпомогнат с няколко айтами. И така, значи стартови пакети може да се купите за крафтъри от тук. Така, минавате и влизате тук. Стартовите пакети са ето тези: Miner, Hunter, Farmer и Wizard. Така, най-новия стартов пакет е Hunter, който е измислен от Върколака и Сори 9 нещо си 5. В Hunter има как да кажа, нали, Hunter е ловец. В този стартов пакет ви дава лък, enchantment, стрели, ендър пърл, sword меч, храна, въобще най-нужните айтеми за хънтъра, за стрелеца. Майнера, т.е. миньор, въпуска с една енчантната кирка, даймонд кирка и такова, и лопата, и още една айрон кирка и лопата. Така, брони, такива торчове, честове, печки, workbench-ове, въобще всичко необходимо за миньора. Така, това тук е фермера. Той е такова скъп, защото има яйца, заради яйцата за спамване и така. Значи фермера не съм го пробвал, не съм го виждал. Мисля, че там в стартовия пакет на фермера ще има семена и такива подобни. И това е Wizard, който е най-скъп магиосник, стартов пакет магиосник. В него ви дават, нали, Blaze Rod, Brewing Stand, чародейска маса, т.е. Enchant Table и всичко нужно за да се направите отвари, като око от паяк, glowstone dust, redstone dust и такива. И да, иска да ви покажа стартовите пакети. Значи на спавна има 4 входа. Значи един е от там, който минах, има един от там и от тук. Ето го и от тук. Значи там и там. Четвъртяхто ъгъла. И да, това беше общо взето за стартовите пакети. Те се закупват с крафтъри. Крафтърите се печелят от SMS, като има, например, евент и участвате и печелите, или казино, или пък правите видео, което аз правя в момента, за таковата сървъра, за да подпомогнете на новите в сървъра и печелите 10 крафтъра най-бързо. Това беше от мен CreeperBG. Ще се видим в следващия епизод, който мисля, че ще е на MCraftBG.